Унгария се противопостави на Запада. Ще говорим с когото си поискаме. Унгарският външен министър Петер Сиярдо предизвика вълна от реакции на Запад, като заяви, че Унгария си запазва суверенното право да решава с кого да преговаря. Изявлението идва след посещението му в Беларус, където той участва в конференцията за евразийската сигурност в Минск и изнесе реч, която привлече вниманието на западните съюзници. Някой може ли да си представи български външен министър в Минск на евразийски форум? Това е информация, поднесена от Боян Чуков от неговия телеграм канал. Ще ви представя както тази информация, така и допълнителна отново от неговия телеграм канал. Разбира се, ще ви оставя и линкове в описанието, за да може да прочетете цялата информация, която ви предоставям, и ако желаете, разбира се, да се абонирате и за канала на Боян Чуков в телеграм, наречен Матрицата отвътре. Преди да започна, искам да благодаря на всички, които следят канала, на всички, които са се абонирали, тези, които все още не са го направили, а харесват канала, направете го, така ще помогнете на канала да се развива все повече и повече. Това поведение на Унгария в никакъв случай не е изненадващо, в смисъл такъв, че продължава да се затвърждава, да се разграничава от това на Европейския съюз, ако щете от това на НАТО. Колкото повече време мина, виждаме все повече такива ходове от страна на Унгария, и това, което на мен ми прави впечатление, е, че Унгария иска да види до каква степен може да тества Европейския съюз в случая, колко далеч може да стигне в подобни свои действия. Сега, тези неща не се харесват на Брюксел, едва ли Вашингтон са във възторг, но факта, че унгарците продължават да ги правят, това показва, че не е толкова лесно, когато един орех е здрав, ти просто да го причупиш и да го смачкаш и да забраниш подобни действия от страна на дадено правителство. Другото, което ми прави впечатление, е, че с подобни ходове унгарците желаят да се върнат към статута си от едно време, а именно имперския статут сега. За Унгарска империя, разбира се, тук не говорим. Има, така да кажем, теории, че можем да видим едно възраждане на Австро-Унгария. Между другото, това е теория, която Боян Чуков е развил неведнъж и е доста интересна. Но дори това да не се случи, Унгария се стреми самата тя да бъде възприемана по един по-различен начин в сравнение, разбира се, с това, което е било до момента. Очевидно, Унгария опитва да вземе една доста по-централна роля в тези процеси, и пак казвам, всичко това напомня на ситуацията от преди 100-150 години, когато Унгария е част от Австро-Унгарската империя, и много процеси, особено по отношение на Източна Европа, на Балканите, са минавали именно оттам. Защото когато говорим за периода на освобождението, например, тогава Австро-Унгария има така една важна роля във всичко това, разбира се, и до момента на Първата световна война, тогава процесите по отношение на Източна Европа, на Балканите са били основно обсъждани от Австро-Унгария и от Руската империя, разбира се, като са се намесвали и останалите велики сили, но първият сблъсък, първите въпросителни, които са падали, да кажем така, на плещите на великите сили, това са били на Австро-Унгария и на Руската империя. Унгарският премиер Виктор Орбан публично изрази подкрепата си за своя дългогодишен приятел Доналд Тръмп преди решаващите избори в Съединените щати, което показва колко много съвпадат политическите им цели. За връзката между Тръмп и Орбан се говори, мисля, достатъчно. Подкрепата тук е взаимна, и от Тръмп към Орбан, и от Орбан към Тръмп. Разбира се, ако Доналд Тръмп спечели президентските избори, мисля, че положението на Унгария ще продължи да се подобрява. Възможно е Унгария да заеме наистина една още по-важна роля, както казах и по-рано, в процесите, които се случват около нея. И факта, че до сега само Унгария, или да кажем не само тя, но най-силно Унгария, изразяваше позиции, които да се разграничават от тези на Европейския съюз по отношение на Украина, това ще допринесе страшно много, ако администрацията на Тръмп дойде на власт. Руският външен министър Сергей Лавров потвърди, че Русия и Иран скоро ще финализират всеобхватно споразумение за стратегическо партньорство, което допълнително ще засили сътрудничеството им, съобщи руската държавна агенция ТАСС. Лавров направи това изявление на пленарно заседание на втората международна конференция за евразийска сигурност в Минск, като подчерта, че споразумението е почти готово за подписване и може да бъде официализирано в близко бъдеще. В предни видеа ви представих така едни изказвания от страна на професор Иво Христов за важността на Иран в процесите, които стават по отношение на Близкия изток. Тук виждате и самият
Боян Чуков каква информация представя и факта, че Русия продължава да затвърждава партньорството си с Иран. Сами разбирате, че покачва все повече и повече статута на Иран в световен план. Иран се утвърди като регионален играч, не искам да казвам най-силният, тъй като ситуацията е меко казано сложна и разбирате, че много зависи как би могъл да ескалира един проблем в Близкия изток и кой би бил засегнат от него, за да кажем съответно кой би имал най-добри позиции. Така че много относително все пак там имате и Индия, имате и Саудитска Аравия, които при различен тип конфликт биха били в различни позиции. А сега виждате съпоставянето между Израел и Иран. Тук разграниченията ще стават все по-големи. Много е възможно, както и професор Иво Христов бе отбелязал наскоро, проксито от едната страна на Запада да бъде Израел, то е Израел, от другата страна да се затвърди, то да бъде Иран, разбира се, от страната на Русия и Китай. Подобно нещо, сами разбирате, че ще има особен характер, защото ще бъде съпоставяне на изтока и на Запада в регион, който е много възлов. Много възлов, сами разбирате, че Близки изток винаги е бил една врата малко или много и към Европа, и към Африка. Контролирайки този регион, на практика държите много стратегически позиции и имате голям марш на действие геополитически. Индонезия и Русия ще проведат първите си съвместни военноморски учения през ноември, съобщи днес индонезийския флот, тъй като новия лидер на островната държава от Югоизточна Азия се стреми да засили връзките си с Москва, съобщава AFP. Най-голямата икономика в региона поддържа неутрална външна политика, отказвайки да вземе страна в украинския конфликт или да избере страна между Вашингтон и Пекин. Въпреки това, наскоро встъпилият в длъжност индонезийски президент Прабово Субианто обеща да бъде по-смел на световната сцена и през юли посети Москва за разговори с руския президент Владимир Путин. Индонезийският флот съобщи, че ученията ще се проведат от 4 до 8 ноември в Японско море, близо до военноморската база в Сурабая. Индонезия е изключително важна държава в региона. Това, че икономически е лидер, е едно на ръка, разбира се, нещо изключително важно, няма спор, но чисто географски това е държава, която, ако видите картата, ще видите, че това е един огромен архипелаг, който обхваща наистина немалка територия, близо е до Филипините, изключително близо до югоизточното азиатско плато. Разбира се, когато имате подобна територия, първо, че е изключително трудно да се окажем направо да я превземете, ако се стигне до някаква война. Отделно, всички тези връзки, които Индонезия може да осъществи с различни държави по този начин, сами разбирате, че и дават наистина така голям спектър от възможности. Сега изключително разбираемо е, бих казал, това, че се опитва да води една неутрална политика, но мисля, че опитите просто рано или късно ще ударят на камъка, именно да останат неутрални, тъй като едно, че държавата е лидер в региона, второ, се намира на подобна позиция, която малко или много я задължава да заеме по-твърда позиция, тъй като, пак казвам, изключително близо е до Филипините, там има доста американски бази, които да могат съответно да противодействат на един конфликт в Тайван. Също така, изключително близо и до Бенгалския залив, където пък Китай има особено влияние. Така че разбирате как държавата малко или много е между двата лагера. Отделно ще има и все повече въпроси поставени от Индия, от държавите, които са, пак казвам, в югозападното азиатско плато. Така че Индия може да опитва да бъде неутрална, разбира се, това е нейно право, но честно казано, както е казал Наполеон, географията е проклятие и това е една от държавите, която ще бъде така малко и много задължена накрая да вземе една позиция. Това зависи, разбира се, как ще се стъкат и процесите, най-вече около Тайван, тъй като за сега Близкия изток, това, което се случва там, наистина няма пряк досег до Индонезия, но един тайвански проблем, това ще обвърже много държави, бях направил едно видео наскоро. Именно за това, защо Китай не може да анексира Тайван. Там съм обяснил доста неща, така че може да отидете и да го изгледате. На практика ще обвърже голяма част от държавите от далечния изток, включително и Индонезия. Искам да благодаря на всички, които ме изслушаха. Ако това, което прави, е интересно и желаете да ме подкрепите допълнително, може да го направите, като станете членове в YouTube или членове в Patreon. Искам да благодаря още веднъж на всички
и следващия път.